Понеже тембъра на господин Динев е добър, решихме, че няма нужда от микрофон. Аз също ще викам малко повече. Много се радвам, че сте при нас. Ако ме позволите, ще поканя още двама човека тук отпред. Диджея на тази вечер. Инженер Попчев, моля да я лайкате. Той е главният виновник за днешната сбирка и днешната изложба. Автора е, разбира се, но поканата е от вас. Така че, другият човек, който искам да поканя е господин Гене, заповядайте и вие. Не искате да го. Ще кажеш да приказки, но благодаря. Добре. Казах вече добре дошли. За тези, които не са се сблъсквали до сега с творчеството на господин Динев, ще кажа много кратко и ще оставя той да разкаже след това за творбите, които ни е представил тук. Той ни гостува с изложбата "Приказки без рамки". Виждате защо са без рамки, той ще каже защо са приказки. Занимава се повече от 40 години с фотография. В момента живее и твори в Габрово. Участвал е в много международни конкурси и събития. Има над 15 самостоятелни изложби. Може и повече да са. Аз от тук нататък поставям думата на вас, а ние с господин Попчев ще се насладим на изложбата. Господин Попчев, не да кажеш някой? Що? Добре. Окей. Добре дошли. Благодаря, че сте тук. Както каза госпожа директорката, 40 години се занимавам с фотография и в един хубав момент установих, че чистата фотография не ми стига като изразно средство. И започнах да се занимавам с колаж. Когато тръгнах да сглобявам тази изложба, се оказа, че между 120 и 150 колажа. Минимум. Може и повече да си. Това намерих компютър. И сглобих тази, да си прилича, да се подкрепят. Това са от различни серии. Има една единствено "Приказки за вярата" са 3 и не знам дали имам 4. Всичко друго са серии по няколко фотографии, но по една изкарана, за да може да се представи по-голяма част от нещата. Приказки, защото всеки има някаква приказка в главата си. Всеки иска да живее в приказка, да му е красиво. Опитвам се да правя красиви неща, да доставят удоволствие на хората, които ги гледат. Какво да ви кажа? Другото е, аз съм повлиян много от брат ми, който е съученик на Христо. Те са завършили тук Казанлъшката художествена гимназия и Снахами също, тъй като че аз съм в семейство на художници. Като него съм бъбрив, като неговото изобразително изкуство. От време на време съм много графичен, като Димо Колибаров, той е също мой приятел, който е доцент в академията. И съм повлиян от всички бургаски художници, които редовно съм следил, учил съм се от тях и са ми приятели по-голямата част. Затова са ми така нещата направени по начин, по който да се доближат максимално близо до изобразителното изкуство. Дори е там на къща, тишина, ми нарисувах едно към едно, само че по друг начин. Тони Цанев, един художник от село Гранит, видя и нарисува веднага. Няма проблем, разрешил съм всичко. Всеки може да вземе, да рисува, да прави каквото си иска. Така че, какво друго да ви кажа? От колко кадъра са в по... Имах кадри от 2, от 3, от 6. Всяка снимка си е сама за себе си. Някой път, като седа така милда като синение, цяла ми я правя, за час, два, три, други са малко по-дълги ги мисля. Тъс, например, Охрид е снимана по обед, но се постарах да направя така, че да изглежда като вечер, като на лунно осветление. И се получи. Това тук от Туловската кория, заребното. И още много други. От всякъде са снимани. Има от Бургас, има от Ковачевица. Църквата, която не съществува. Да, ето към тази църква, не тази. Там, да. Тази църква е съборена, тази от Ковачевица, това е Параклис в гробищата, но вече не съществува. Съборка го направиха нов, с червени керамиди, не с стикли, както си беше. Там всичко е с стикли покрито. И така, как да ви кажа?
така се чувствам по-пълен и по-мога да изразя каквото и да е. Защото чистата фотография ми става малко скучно. Виждаш я бързо и заминаш. А тук можеш да седиш, да си мислиш, да си фантазираш каквото пожелаеш, което ти фантазията докъде те докара. И всеки ще вижда първо нещо различно. Това е едно на ръка, всеки ще вижда нещо различно и така ще има по-голям кръг почитатели на една и съща работа. Много да ви кажа. Повечето снимки са от България. Изобщено, това като това е България. Стара България. Само тази са от България. Всички други са си от България. От Странджата, от морската, от морето, от рибарското селище. На много места са правени. Пристанището, рибарското селище, рибите. Са от Бургас. Тези са от малко Търново, от Ковачевица, приказки за работа. Много теми има вълнуват, но не може да покаже човек всичко в една изложба, което е събрано, за да покажа горе-долу какво работя, да имате някаква представа. За сега това ми е последната изложба, кога ще има друга не знам, защото като един пенсионер вече почва да ме излиза скоро. А тя ще е тук при нас до 11 октомври. Да, това ще бъде. Така че може да поканите вашите да се насладите. Ми благодаря ви. Защо ме дараха думата на мен? Много. Да. Сега, първо искам да ви кажа нещо, защо Стоянка, защо съм аз. Значи, всяко нещо, което има начало, си има и край. Годините ми са вече 73. Трябваше да дойде млад човек. Така че след печелен конкурс е Стоянка. Има много да уча, аз ще помагам, помагайте и ви. Всички. За да се развие това, което до тук постигнахме, да се развие за напред. Предполагам, че тя има желание. Айде, заедно си плътнем ръце. Сега за Тодор. Тя беше предвидена малко за по-нататък, само че не леко по насили. И то така стана по-добре, за да не се дърпа, защото можеше да се дърпне по-нататък. Не, нямаше да се дърпа. Нямаше да се дърпа. Аз като съм казал нещо, край. Добре, щом да се дърпа, не имам изместя. Аз реших, че е останала някаква тупка, затова се изместя по-напред. Просто... Благодаря за което много. Да, това е. Сега ще ви оставям Тодор на ваше разположение, от кадър по кадър да ви разказвам. Но го оставите да скоче. Може да се дочетете на входа. Искам и да кажа нещо страхотно. Голяма чест за мен, че мога да направя в музея на фотографията изложба, защото, както се казва, това е музея на фотографията. За мен е чест Бог си, дай Боже всеки му да успее. За което благодаря на господин Папукчев, най-вече, че... И най-напред. За по-нататък вече не знам. Пожа работа малко. За сега е толкова. По-нататък ще запиша го. Като доведем спонсори, ще правим малко изложба. Насладете се на творбите. Заповядайте. Това е малко. Вино, бомбони, шоколадника, паста си, търпете се. Купувате се, продавате се? Всичко се продава, цена на всяка една работа е 300 лева. Който желая може да купува някакво. Но толкова са. Една фотография са по-ефтини. Смеката ваш художници на 1000 евро. Така че, това е. Те може би ще турят една бележка. Моя съм. Имам много тениски, но исках се на друга да додам, а явно връзна. Направих. Изложили се.